А вие от сектата ли сте? Това не е секта, А какво е? духовен път, един духовен учител от Индия носи това на западния свят, дава знания на хората, помага им те да бъдат успешни и да живеят в добро здраве. А защо се отказахте от Христос да хванете някаква секта? Може ли да ви кажа, аз лично ходя и взимам причастие и нафора. Знаете ли какво казва Шрила Прабхупада? Нека да ви кажа нещо. Ние сме вегетарианци, не пием алкохол, не приемаме алкохол и интоксиканти. Значи взимате причастие и същевременно Нека да ви сте... обясня, това беше преди. Това беше преди. А сега какво да е? ви кажа, че също обичам много Бог с Христос, но това, което се случва много често, следователите, тези, които обичат Бог с Христос, те ядат месо и приемат алкохол, се случват и други тежки. И ти реши да се отречеш от Господ Исус Христос? Не съм се отрекла. Защото- Той ме заведе защото- при бхактите. При кой? Той ме заведе при Кришна, защото Кой те заведе при Кришна? Бог Исус Христос. Бог Исус Христос да бъде при Кришна. Да, защото това е дори още по-висше. Той е Там Кришна е по-висше от Исус Христос, така ли? аз не искам да наранявам вашето Не бе, аз не вяра. искам да се просто ми е интересна тая, малко им звучи като психоза. Исус Христос ви заведе при нещо по-висше, което е Кришна. Може ли Така да ли? кажа нещо? Но Това, може, което разбира казва се. нашия духовен учител, че, например, ние не можем да всяка седмица да правим много грехове и просто да ходим и да изповядваме. Ма, то в християнството го няма това нещо, смисъл. Изповядваш се, причестяваш се и след което не правиш тия грехове. А вие какво правите сега? Днеска се прераждате в човек, утре се прераждате в котка, имате 12 живота. Нищо подобно. Добре, само ми е интересно, психическата нагласа, с каква психическа нагласа се отрекохте от Христос? Не съм се отрекла, аз безкрайно го обичам, но той е Ама много като кого го щастлив. обичате? Като Бог, защото той е син Божий. Така, ако е по-висше, Кришна е по-силно от него, по-висше от него. така ли? Повече мога и да обясня защо, защото ние сме вегетарианци. Какво ще има в менюто? Ще ви кажа, животните в Библията се казва, те са дадени за ваши другари, зърното и мисля, че зърното и плодовете, ако не греша, не цитирам точно за храна, а животните са ваши другари. Исус Христос казва, не убивайте. И ние нямаме право да... Знаете ли какво казва Лев Толстой? Казва, докато има кланици, докато се поддържат кланици, Лев ще има и Толстой. войни. Лев Толстой е сатанист. Хубаво, добре. Да не спориме. Смисъл, виждам, че глава... Не, моля ви се, ще ги запала. Просто имайте... Знаете ли? Господ обича всички. Но Точно тези, така, които... ние сме братя и сестри. Но тези, които предават Господ, си е за Никой не е техно... предал. А вие какво правите? А може ли да кажа... Тумба, намерила лумба, съм още по-висше. Вие правите оскърбления, без да разбирате. И аз ви По-скоро, постигам много добре разбирам. това. Човек, който е предал Господ, вие сте предали майка ви, баща ви, баба ви, дядо са били християни. И вие решавате, Аз че откривате съм Кришна. кръстена християнка и съм намерила по-висшето в живота. Сега трябва Не, да значи тръгна. греха си е ваш, щом се отрекли от Христос. Не съм се отрекла, а той ми показа по-висшето и аз последвах Госпожо, вие извиняйте, мисля, че страдате от шизофрения. Виждате какво става тук в София, в центъра на София. Не знам с разрешение на общината или без разрешение на общината. Се вихри нещо като секта. Те пък казват, че било учение, между другото учение, превода му е секта. Били по-висша каста. Пълна шизофрения.